Кико? Какво правиш? Ето да... не му е интересно. Заври му там нещо. Да. Лъки! Погледни сам. Лъки! Айде да ме роби! Какво там? Кажи Не, явно сме вморени. Веднага излизам след тях, отворя вратата и питам, вие в част ли сте, не сте ли, имате ли задължения? Ако стане нещо навън с тях, все пак аз съм виновна, защото това става в моя час, в който час аз отговарям. Когато вие възстановите някакъв ученик заради лоша невъзможност,